Къща музей Иван Вазов София отваря врати за посетители през 1926 година като първият български литературен музей. Вазов живее в този дом от 1895 година, когато е построена къщата, заедно с майка си Съба, с един от братята си Никола, а в последствие с сестра си Вала и племеницата Съпка. И тук той умира през 1921 година. В музея се съхраняват ръкописи, снимки, вещи на поета, както и подаръците, които той получава по време на първият и вторият си юбилей. На първият етаж се намира документалната експозиция, която с тематични пана е проследен живота и творчеството на поета. Във витрините са изложени ценни и интересни експонати, сред които златният часовник, подарък на Вазов за втория юбилей от министра на народното просвещение Константин Стоилов, сребърната лира, подарък на поета за първия му юбилей, както и орденът Свети Свети Кирил и Методий. Този орден е връчен на Вазов по повод вторият му юбилей, когато навършва 70 години от рождението си и 50 години творческа дейност. Цар Борис III пристига в дома на поета с официална делегация и лично му връчва ордена. Интересен е факта, че това е най-високият орден в царството в този период и е бил връчван единствено на държавни лица. На първият етаж се намира трапезарията, на чието стени са изложени снимки на семейството. В тази стая Вазов умира, стейки на виенския стол, върху който е поставена черна панделка. От първия до втория етаж се стига по дървено стълбище, а по стените са окачени някои от поздравителните адреси, които поета получава за втория си юбилей. На втория етаж в антрето е експонирано дървено черешово топче, отново подарък на поета и още поздравителни адреси, изключително красиво изработени. Тук се намира кабинета на поета, неговата спалня, официалната приемна и стаята на Съба Вазова. В кабинета е разположена писалищната маса, личната библиотека на Иван Вазов, портретът на професор Иван Шишманов, чийто художник е Елисавета Консулова Вазово, семейните албуми, подаръци от двата юбилея, сред които са мастилницата от Пловдив и много други. Тук е препарираното кученце на поета Буби. В спалнята част от експонатите са металното легло на поета, дрехите му и скулптурата на поета с неговото куче Хектор. В стаята на Съба се намира нейното метално легло, иконостаса и иконите и снимки на семейството. Официалната приемна е стаята, в която цар Борис връчва на поета ордена Свети Свети Кирил и Методий. Стаята е обзаведена с красиви мебели, а на стената са окачени портрет на Вазов и царския указ с решението на Народното събрание за национално дарение на Иван Вазов, с който е обявен за народен поет. От тук се излиза и на балкончето, на което в деня на тържественото честване на втория си юбилей, Вазов излиза и часове наред поздравява хората, включили се в шествието, организирано в негова чест. Къща музей Иван Вазов пази паметта за живота, творчеството и делото на големия български поет и писател Иван Вазов и предава на поколенията знанията за миналото, на родината и големите личности в историята и културата на българския народ.